пробвам вашите трикове и момичето ми казва, че за да си изчертае по-лесно устните, ги стиска. Сега ще пробвам. Ами, честно казано, горе-долу се получи. Аз не съм свикнала така да си ги изчертавам. Но като цяло не е зле и мисля, че този метод е изключително подходящ, ако си оверлайнвате, ако си пречертавате устите извън устата. Сега си взимам едно червило. Като цяло този трик наистина работи, не го бях пробвала до сега. Бих му дала 8 от 10, може би защото съм свикнала да си чертая устните по стандартния начин. Ако питате за лип комбото, червилото е на L'Oreal Color Rich Nude Intensify с 73 номер. А молива за устни е на Freya Beauty в цвят какао. Оставете в коментарите вашите скандални грим трикове.